ВМРО е допуснал само една домакинска загуба до сега. Следващия съперник, който ще подложи на тест устойчивостта на отбора на своя теран, е Славия. При последното си излизане, белите подчиниха Царско село и всъщност бяха надиграни като гости само два пъти през сезона. Те загубиха една от предишните си три визити под Аязмото. Гледайте ВМРО е Славия. Вторник от 17.30 по Диема Спорт HD.